уникален вкус. Леле, днеска колко много неща имам да казвам, направо не знам откъде почнем. Първо, че се намираме в King Kong Gym, Банкя. Заповядайте, залата предлага почти всички изисквания, честотата е на невероятно ниво. Може да си направите страхотна тренировка в тази зала. Има пълен комплект ластици, ръкохватки, всичко, което е нужно, за да се тренира качествено. Както виждате, нашите партньори от Technomix, продължаваме да работим с тях. Естествено, Островит. Може да посетите сайта на Островит. Следващия път, между другото, ще си взема от стака, който е предтренировъчния. Ще ви покажа точно какво слагаме вътре в шейкъра. Разгледайте сайта на Островит и си изберете продукти с много високо качество. Така че, щом ние сме се доверили на тях, можете и вие да го направите. Така. Имаме още един партньор. Това са верига ресторанти Рафи. Вкъщи е където е храната. Поръчайте на Rafi.bg или на ATIA телефони. Рафи, лоб-лоб. Съвсем скоро ще има фитнес меню. Преди време имаше, ние пак заедно работихме с тях. Но сега ще се обнови това меню. Ще работим заедно с тях. Може да си поръчате от rafi.bg храна за офиса, за вкъщи, за мероприятия, дори бизнес срещи и така нататък. Така че rafi.bg е новия партньор, с който работим. Днес ще заснем една тренировка, понеже много от коментарите под видеята забелязвам, че трениращите много наблягат на този сплит. В една тренировка дърпащи упражнения, в друга тренировка бутащи. Имаше доста въпроси как ще комбинираме една такава тренировка. По принцип аз не съм много фен, смисъл такъв, че ако правим тренировка за дърпащи, бих включил основно само, нали, гръб, трапец, задно рамо и бицепс. Краката ги бих оставил в отделен ден, но днес ще направя нещо, понеже повечето трениращи, които ме писаха. Също така искам да поздравя отново нашите сънародници извън страната. Страхотни отзиви имаме от тях, така че момчета, момичета, споделяйте, харесайте канала, абонирайте се и аз се нуждая от вас, за да можем да снимаме по-често, за да може да имаме повече партньори и да стигнем до повече хора. Така че моля ви се, споделяйте, харесвайте и коментирайте видеята. Така, днеска ще правим дърпащи упражнения. Ще започнем естествено с по-големия мускул. Това е гърба. Започваме с горен скрипец. Ще ползваме... Тук има готини хватове. Айде ще ползваме тоя. Аз съм фен. Много са приятните дръжки. Хубавото е, че самия хват при тези ръкохватки изолират бицепсите. По-лесно може да захванете и да повдигнете китките отгоре, без да използвате толкова бицепса при самото движение и да работи основно гърба. Слагам един ластик. Нещо по-мекичко може да сложите тук, понеже ще правим повече повторения и ще го усетите доста. Това ще го ползваме и като загрявка. Хубаво е да загрявате и преди тренировка, поне 10-15 минути, за да влезе сърцето в ритъм, около 110-120 пулс. Ето, по този начин го закачваме ластика. Така, и сега започва най-интересната част. Повторенията. Избирате лека тежест, за да може да се вработи мускула. Примерно 20 кг. И правиме 30 повторения. 30 повторения. 30 повторения. Колко? 30 повторения. Контролираме тежестта, нали, не ги правиме с инерция и така 30 повторения. Задържаме, пускаме. Задържаме. За да може да активираме мускула достатъчно добре. Ако съответно ластика ви е мек, може да сложите да го смените с по-силен ластик, по-твърд, с по-голямо съпротивление. Този в момента е с около 17-18 кг. И аз почти не го усещам, но за първите 10, после не се знае. Така, първа серия 30 повторения. Втора серия 25 повторения. Трета серия 20, като на всяка тежест увеличаваме тежестта. 15, 10. Последната серия разтоварваме, връщаме всичко без почивка. Почваме от най-голямата тежест, която сме сложили. Правим колкото можем, намаляме през 2 диска на уреда, за да може да направим поне по 8-10 повторения на всяка тежест. Те станаха около 5-6 серии. Значи, повярвайте ме, само след това упражнение гърба ви толкова ще се напомпа, че няма да сте го усещали по-напомпа. След горния скрипец ще направим още някои упражнения за гръб и постепенно ще свалим движението в долна позиция. Ще го махне се този еластик от тук.
А така, без музика някакси не е същото. Малко музика да пусна. Съвсем скоро, даже толкова излезе това видео, ще сме стартирали поредица с подкасти. Абонирайте се за Abnormal Podcast. Това е новия канал, в който ще пускаме подкасти. Така, взехме го това ластиче. Снимаш ли? Ето, резервирали сме отново залата за нас, само за нас работи. Не е неделя сутринта в 8 часа. Понеделник вечерта е колко? 10:30. Малко музика няма как да не пуснем. А, Петър каза, че колкото пъти не каже абонирайте се за канала, толкова пъти по една бира трябва да го черпа. Ама пеше, не знам, ние ако седнем с бирите... Най-накрая ти ще искаш да ме черпиш. Така, постепенно сваляме движението надолу. Ще направим в комбинация две движения за гръб. Едното е тая машина гребането. Някой от... не мога да сети точно името, да ме извинява, но искаше да обясним за едностранното движение. Тоест, това, че когато дърпаш с едната ръка, имаш по-голяма сила, отколкото като дърпаш с двете ръце. Първо, ако с едната ръка дърпнеш с 10 кг повече, ако сложиш заедно тежестта, с двете ръце ще тежи. По принцип, това си е особеност на самата нервна система и наистина е така. Ако работим само с едната страна на тялото, имаме повече сила. Превързвам едно ластиче свежо. Хем няма да ни бягат тежестите. Хем ще придаде допълнително съпротивление. Даже тук ще сложа още едно дискче, че понеже съм... Не е нужно чак толкова да слагате, но аз нали съм си як. Какво да кажем се? Какво да направим? Трябва... тук също. Много е важна позицията специално за тая машина и подобните на нея. Повечето хора ги забелязвам, че слагат седалката ниско долу. Да, по принцип активираш повече горе плешките, но пък ползваш повече ръцете. Когато подигнеш седалката по-високо нагоре, самата позиция на тялото е по-висока и движението на рамото идва ниско долу, където нали, би трябвало да активираме основно гърба. Също така е хубаво да си прецените на какво разстояние ще е облегалката на гърдите, за да може нали, да опънете максимално, да разтегнете латисимуса и след това да я издърпате. Така, тук ще ви покажа една разновидност, едностранна и двустранна. Ще ги ползваме и двете. Хващаме двете дръжки едновременно, ластичето опъва. Едната ръка стои максимално опъната с леко напрежение нали, в гърба, когато придържа тежестта. С другата правиме 5 движения, 5 изтегляния, после с другата и с двете 10, даже може да направим първо 5 за задържане, бавно връщане, 2, задържаме, бавно връщаме, изтегляме хубаво гърдите и раменете назад, гърдите напред, бавно връщаме и 5 нормални, в темпо, 5 хамалски. А, така, трябва да се блъсне, да се чуе, че тренира някой в залата. Комбинираме го с горен хват на скрипеца. Пуловър. Гледаме китките да са отгоре. Ръцете са леко свити, лактите изнесени навън. Краката са леко свити в коленете. Не са прави. Главата е нагоре. Защото като наведете главата и той гръбначния стълб се огъва. Повдигаме главата, за да може да опънем гръбначния стълб. Изтегляме към тялото и се изправяме в горна позиция и бавно връщаме напред. Пускаме хубаво тежестта да не изтегля назад много често. Виждам по залите, хората държат тежестта назад, нали, с тежестта на тялото и на таза. Тежестта трябва да е напред, за да може да има опън в латисимуса под мишниците. Бавно връщаме. Тук правим около 10-15 повторения. 15 е по-добре. Трябва да си оцелите тежестта, за да може да контролирате връщането на обратно, да е максимално активиран гърба през цялото време. Отново в тая комбинация двете машини, около 2-3 серии, 3 по принцип. И ще направим още едно движение за гръб и минаваме към задното рамо, за да може да ползваме напомпването на гърба, за да довършим задното рамо и ще започнем с краката, с задно бедро, за да правим още дърпащи движения. Нали, това е сплита, дърпащи. В следващото видео ще покажем само бутащи движения. Ще се постарая в това видео да го направим така, че за 2 дни да извъртите цялото тяло. Повечето така тренират. За 2 дни искат да извъртат цялото тяло. Пускат един ден или два почивка и пак 2 дни тренират. По принцип е по-добре 2:1 да тренирате. Специално ли, ако искате моето мнение, по-добре да си направите краката отделно и задно и предно бедро, а пък вече бутащите и дърпащите да си ги разделите в отделна тренировка. Минутки за реклама. Техномикс BG.
нашите партньори. Може да разгледате сайта. Най-добрата черна и бяла техника. Всеки обича да гледа YouTube, най-хубавия телевизор, с добра картина, с хубав звук. Продават суббуфери, буфери, телевизори. Само бетонобаркачки няма, но има миксери, тасачки за баници. Искам да сваля движението надолу към гърба, за да може да включим и задното рамо. Обаче много ми се иска да направим още нещо за долната част на гърба. Ми айде, айде тук на тая машинка, долен хват. Намаляме тежестта съответно, 30 кг. Ще направим едно гребане отдолу с въжето. На мен също ми е любимо това. И ще включим задното рамо с разтваряне в страни. Това става три движения. Тук има въже, направо него ще ползвам. И да не забравяйте да се абонирате за Abnormal Official, Abnormal Podcast. Това са най-добрите канали все пак. Ще взема и дъмбели за задното рамо. Не, всъщност ще ги направим на кабелите отдолу. На така, като си има човек зала под ръка, що да не се резервира. Специални поздрави на Дидо, собственика на залата. Избягам, аз исках да го включа тук във видеята, той не съм във форма. Къде не си във форма? Много пък суетен стана. Забелязвам много често, което няма лошо де. И аз съм си мислил, че правя невероятни неща. Дори дами съм виждал 40-50 кг са сложили тука и теглят. Така, основната грешка, която забелязвам специално при тая позиция, понеже седалката е много ниска, се дигат краката по-нависоко и държат тялото по-изправено и от тук изтеглят. Но при това, тая позиция, активацията на гърба е 5-6 см в задната част на движението. Намалям тежестта, в момента са 30 кг, аз ще ги сложа на 20. Позицията на краката ниско-долу, позицията на тялото е напред и правим движението на два такта. Пауза в средата, тук вече изпълваме хубаво гърба и гърдите. Изтегляме и пускаме до края на позиция да се разтегне гърба. Пауза в средата, без да лягаме много назад. Връщаме, даже тежестта седи на тялото напред. Тук имаме активация на гърба поне 15 см от движението. Направим 5-6 на два такта и 5-6 цяло движение, като тежестта на тялото е напред. Веднага хващаме въжетата на долна позиция на макарата и правим едно гребане подобно на подхват, като в долната позиция, предната. Пак пускаме тежестта да дърпа тялото напред, свиваме този път малко повече коленете. Изтегляме нагоре, тук движението е по-скоро с краката. Клякаме и се изправяме после нагоре. И задържаме в горна позиция, като стягаме гърба. Въртим китките, за да разтегнем хубаво гърба. И после ги обръщаме в подхват, за да може да контрахираме отзад гърба отново. 10 повторения и включваме задното рамо, кръстосани кабели отдолу. Така, сега ще ви покажа нещо пак доста интересно. Изтегляме, държим ръцете една до друга, като съответно, нали, задното рамо е активирано и държи. Правиме 5 повторения с едната ръка, 5 повторения с другата и 10 с двете. Като движението идва леко назад и нагоре, малко като гребане, активираме задното рамо и трапец. Значи, горен скрипец. Хамър машина, да го кажем. В комбинация с гребане отгоре. Гребане с V-хват или с подхват на долна макара. Седнала позиция. С гребане с въже пак на долна макара и задно рамо. До тук това сме направили. За задно рамо ми се иска още нещо да направим. Най-вероятно с дъмбели и започваме задното бедро. За задно рамо ще направим 3 в 1, невероятна комбинация. Легнал на пейката, ще взема един ластик. 45 градуса пейката, това ластиче тук ще си го закача. За да покажа движението, даже ще взема 5 кг. Не се надценявайте. Специално това е доста изолирано движение за задно рамо, те са 3 движенията. Няма как да работите с големи тежести. Първото е стандартно разтваряне. Дланите са успоредни една към друга. Най-често това, което забелязвам в позалите, оставя тежестта, за да ви покажа. Повечето хора дигат и свиват
назад, което не е супер грешно, но по този начин активираш повече трапеца и задното рамо някакси участва съвсем малко в движението. Аз предпочитам ръцете да са по-отворени в лактите и разтваряме в страни с отворени, почти отворени ръце. Движението е леко в страни и напред, не е назад и нагоре, а в страни и напред. 10 в тая позиция, 10 в тази позиция, като тук движението е малко анатомично ограничено и не е нужно да се стремите да дигнете максимално високо. Тук разтваряме в страни, докъдето можете да контролирате тежестта. Отново 10. И сега изнасяме назад, като повдигаме раменете в горната позиция и правим къси движения, без да свиваме лактите нагоре, като повдигаме и с трапеца. При това движение по принцип може да ползвате и малко по-голяма тежест, но след като направите 20 повторения от другите две, ще ви е, мисля, че ще ви е добре тежестта. Но тук опъваме ластика и правим 5 с едната ръка, 5 с другата ръка и 10 с двете. Това нещо може да го включите и в други тренировки за задно рамо, ако някой друг ползва и те движения не му харесват. Може за да напомпите задното рамо, може и прави, за да го направите. Това движение също много помага за изправяне на стойката, когато си в права позиция, активира много добре отзад трапеца и задното рамо. Може 2 или 3 серии, както прецените. Мисля, че 2 серии тук ще са ви достатъчни, за да пристъпим към следващото движение. Почваме задно бедро. Ще включим 2 движения, естествено. Легна в флексия за задно бедро и мъртва тяга с дъмбели. Ще покажа 2 разновидности на нея. Тим да върна ластика. А вие се абонирайте за канала, примерно. И Островид също така. Островид БГ. Разгледайте сайта. Аз ще взема няколко от стаковете следващия път, особено пред тренировъчния. Много искам да ви го споделя и да ви го промонтирам. Така че за следващото видео имаме задачка. Легна в флексия. Пак тежестта не е особено голяма. Слагаме примерно 25 кг. Има доста разновидности специално за това движение. Най-важната е позицията на ходилата. Ако се отвори навън, активираме външната част. Ако са навътре пръстите, активираме вътрешната част на двуглавия бедрен мускул. Те там са доста мускули, но ще опитаме да активираме по-голяма част от тях. Аз специално предпочитам коленете да са допрени един до друг, както и глезените един до друг. И в горната фаза задържаме за около 3-4 секунди. Контролираме връщането на обратно. Задържаме около 3-4 секунди. 10 повторения с задържане. И 10 повторения нормално темпо. Естествено в комбинация, отказахме се от дъмбелите, ще ползваме ластици. Има 2 варианта. Единият вариант е към единия крак само. Настъпваме го и изтегляме, като коляното е леко опънато, леко свито. Не е нито много, нито до край. Трябва да има напрежение и разтяг опън в задното бедро. Съответно, тук може да се скъсите движението на ластика и да го хванете съвсем близо до глезена. Като може да направите примерно няколко къси движения и няколко догоре. Сменяме краката. Съответно, може да го направите това нещо и с двата крака. По същия начин настъпваме ластика. Може къси движения. 10 и 10 догоре. Те двете движения в комбинация. Мале, мен ми запари задното бедро. Само докато ги показвам. На следващото видео, най-накрая, от ресторант Рафи ще ни донесат да хапнем. Най-вероятно ще поканя Рич Алибегов да снимаме с него видео и то крака. Рич, знам, че са ти любими. Няма къде ходиш. Каза, че за благото на народа си готов на всичко. Така че, краченца. О, така,
За да завършим изцяло задната част, ние тук сме активирали и глутеуса, но за да бъде по-пълна тренировката, ще направим една хиперекстензия. И с това, ало, чакай, бицепс имаме да правим. Правим хиперекстензията и се връщаме на бицепс. Мале, не знам кой тренира дърпащи упражнения в една тренировка, аз се съсипах. Хиперекстензията не е упражнение за корем, това е упражнение за задно бедро, глутеус, гръб, цялото продължение на гръбначния стълб от врата до петите, дори ахилеса се разтяга. Много държа да ви го покажа, смисъл да го включим в тренировката. Активира цялото тяло в задна позиция и е хубаво да се прави това движение. Съответно също има доста варианти на изпълнение. Аз ще се опитам да ви покажа един, който ще ви помогне за правилната позиция на тялото като цяло. Ръцете ще ги държим свити отпред и в горна позиция се опитваме да повдигнем лактите още нагоре. А 10-12 повторения са абсолютно достатъчни. Не го използвайте да си почивате по време на тренировка, особено ако сте в компания 2-3 души, най-често стават и неразговори. Гледайте да си го направите в същото темпо, както е било до сега тренировката, че имаме да правим бицепс. Най-важната мускулна група. Значи след това натваряне на задното бедро, глутеуса и ректусите отзад, на мен ще ми е трудно да правя бицепс прав, не знам за вас. Затова си приготвяме тук една пейчица с едни палави гири. За любителите на по-тежкото, естествено, седнал да заголя ръкава или не. Правим пълна ротация. Тук също е много важно да обърнем внимание на самото движение. Когато дигнете дъмбела до средата, опитайте се лека ротация да направите в китката и да стегнете допълнително. Не е нужно ли да го дигате догоре, съвсем догоре. От средата нагоре вече завъртаме и стягаме бицепса в контракция, колкото може, за да го активираме. Не е нужно да дигаме тежестта и така догоре, защото не е активен по-дълго време. По 10 на всяка ръка. Взимаме по-леки дъмбели. Облягаме се назад. Това е, някои даже са го правили. Доста легнали на времето. Знам, че врачанската школа почти легнали са го правили това движение. Много изолира бицепса. И е много хубаво. Аз ще го покажа тук с пълна ротация. Догоре. Отново 10-12 повторения. И накрая довършваме с още по-леки гири. В изометрия ползваме една друга техника. Едната ръка седи в изометрия, с другата правим 5 повторения. После редуваме с двете 5, с другата 4, с двете 4 и така до едно. О, бицепс! 3-4 серии. Колко станаха? 1, 2, 3 позиции с 3 различни тежести. 30 повторения за ръка, за релеф. Какво ще правим с тази маса? Не знам. И масата на маса. Така че, Рафи БГ, поръчайте си да има какво да сложите на масата. Островид, след тренировка сега ще пием едно протеинче задължително. Посетете сайта на Technomix. Може да си изберете всякаква черна и бяла техника. Някой друг? Пропускаме ли? О, Abnormal Podcast. Новия канал. Заснели сме за сега 4 подкаста. Нямам търпение да почнем да ги пускаме. Най-вероятно ще засече това видео с част от видеята, които сме ги пуснали. Така че очаквам вашите коментари. Абонирайте се за каналите. И до нови срещи. И разбира се, островит. Ой, изолат. Тук отзад хората са го написали. 200 мл, 30 грама, 1 минута. Може да раздрусате малко. Ама кой ще ги чака 1 минута, бе, човек? Между другото, протеинът е доста добър. Аз се слагам естествено повече от 30 грама. Не знам що, може би, защото съм по-лаком. То ми личи. Но лъжичката е, не знам, детска. Аз съм свикнал с другите протеини, ни големи супени лъжици. А тая, това като за чай. Много странно изглежда, като го сложиш протеина, все едно не се разтваря. Обаче, между другото, е доста добър, инстантен и през 3-4 разклащане протеина е готов за консумация. Малко като такова са, като великденски яйца, обаче такива път пъдъч. Те наближават и великденските празници.
После ще има да влизаме във форма след Великден. Беше влизаме във форма след Коледа, а сега след Великден ще стане. Така че наблягайте повече на зелената салата и на белтъците на яйца. Не прекалявайте с жълтъците. По-малко агнешко, по-малко свинско съответно. Сега ще ви покажа как за 3-4 разклащани протеина е готов. И ванилия, обаче отваряш и мирише на мускули. Мирише ми на мускули. О. Специално за мен с така повечко лъжички вътре, вкусът е доста плътен и приятен. Става като крем брюле, малко крем ванилия, нещо. Много е хубав. Препоръчвам ви. Забирате ли да говоря сега или за да се абонират за канала? Абонирайте за канала, че бира не остана. Наближават великденските празници, не наблягайте на бирата. Весело посреща на Великден. И да обиколим църквата някои пъти за късмет. Може и някоя фитнес зала да пообиколим. Така че това е за сега. Чао!